Временно имаме приятели. 3, 2, кушам пипаш, ще хлебра, то ще ти запалим. И ако объркал си се, че тука не е правилата, знаеш или ти или гледам действия, човек, много лъфат, много знаят, малко действия видя, много хранят, много плюят в очите им, че те се страх. Как се случи е така, че в днешно време съд напиете става в общество тъпи. Не ги храня, не ги плюя, просто аз съм си аз. И на живо как ги видя погледа, че те се може да съм старомоден, ама изруци уста не се усмихват на хора, които те харесват. Тия сменят компаниите в оранжийски лопати, аз еди и същи братя искаме да сме. Ходихме пеша, са се возли по колите и преди ги имахме и са ги пазиме душите. Не съм MC. Това не е рап, това е. Ако душа имаш все още, ако търсиш пара, колко песни да направим, бро, за да ни разберат, колко пъти да няма как. Сърцето в мен докато бие и кръвта докато кипи, ще се грижа всяка моя цел да се осъществи. Идат като вълци, бягат като овце, бате. Какви махленци, това са пълни мъжки. Да ги беха родили поне, да мога се. Тия, които ме мразят, казах ти или си чук? Уц, аз съм чук и си кова успеха сам. Средна категория, не съм толкова голям. Бачкам здраво, сложих злато на врата си, злато на ръката, сложих злато на крака си. OG, имам злато в кръвта си, смея се дори когато живота се навъси. Мама ми каза много мърси, навънка ще те мачкат, ако с вите добър си. В ринга се вижда какъв си, обичам кика в дроба ти и апъркати. Не съм MC, аз съм месия. Това не е рап, това е махленска литургия. Ако душа имаш, ще запазя. Ако търсиш пара, това което обичаш намерия. Колко